Здравейте, уважаеми зрители! Днес в Балкан Фолк предстои да видите втората част от обзорния филм за 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Ще ви припомня, че той се проведе през месец юни в Китен. В него взеха участие над 50 състава и индивидуални изпълнители на различни възрасти. В днешното предаване сме насочили вниманието към носителите на първа награда в отделните категории, така че гледайте с интерес. Нашият хор акварел е към музикална школа. Работим в музикална школа номер 3 Виктор Степанович Косенко в Киев. В нашия репертуар са включени класически произведения, както и украински фолклор. Нашият колектив се нарича Пролисок. Аз съм учител в музикалното училище в Ровно. А тя е наша ученичка и моя дъщеря. Завършила е Киевска музикална академия. Живее в Киев и там има хор. А моят хор е от музикалното училище. Аз започнах да пея най-напред в хора на мама. Любовта към хоровото пеене почерпих именно от хор Пролисок. Ой, цип-цип, куд-куда, залізла, ой, так-так. Ой, цип-цип,
які повернулися з Ужгорода. Скоро се върнахме от участие в Ужгород, град в Украина, където получиха втора награда. Бяхме още в Буковел, където спечелихме първа награда. Пролисък теж недавно приїхав з конкурсу. Хор Пролисок неодавна се прибра от конкурс в Львов. Там спечелихме второ място. Били сме още в градове в Украина, както и в Испания на конкурс. Полша също сме участвали като гости. Тук идваме за първи път, но сме много доволни. Хареса ли ви българския фолклор? Очень понравился. Вы знаете, настолько разноманитный и манера. Много ни хареса. Прецизен маниер на изпълненията на участниците. Децата са в захлас от всичко, особено от колектива с звънците. Също така, много народни инструменти са включени в вашата народна музика. Наистина ни хареса. Ние сме група от Хърватска. Изпълняваме автентични фолклорни танци от родината си, детски фолклорни танци. Репетираме почти всеки ден и затова имаме много добър резултат. Танцуваме само фолклорни танци. Тази група изпълнява фолклорни танци от цяла Хърватска, които вече наброяват почти 100 танца, както и песни. В Хърватска почти всяко селище има различни носии.
Кои райони на Хърватия е репертуара, който представя? Имаме репертуар от цяла Хърватска. Това е Загреб, Подравина, Славония, континентална Хърватска, Ядрен, Далмация, имаме Задар, Дубровник, Сплит, танци от тези градове. Здравейте и добра среща в град Китен. Как се чувствате сега, след като вече получихте високата оценка на журито? Какво е този Орфей за вас? Този Орфей за мен е голямо признание. Чувствам се много развълнувана и много се радвам за тази награда. Вие споделяте ли нейната радост? Да, разбира се. Разкажете ни повече за себе си. От кога се занимавате с фолклор? Как се насочихте точно към фолклора? От малка се занимавам с фолклор. Баща ми свири на акордеон, майка ми пее. И аз в читалището в село Буково. Оттам по участия и така. Обичам народната музика. Аз също съм любител на родопската музика и на родопската гайда. От малък имах желание да се науча да свиря на гайда, но се наложи малко по-късно така да намеря кой да ми помогне и то си идва отвътре. Село Буково, къде точно се намира? Нека да ориентираме зрителите. Колко е голямо? Защо така се нарича? Село Буково, община Мадантли, област Смолян, около 230-40 жител е, но читалището е доста старо. Моята майка е ръководител. Преди време, когато е било по-оживено селото, е имало повече групи, дори и мъжка певческа група е имало.
Валя, ти какви песни изпълняваш? Родопски по принцип. Моята майка ме е учила, тя пак от нейните баби, така стари песни родопски и повече от нашия край. А като малка била ли си на вокален педагог в школа, в група? Бях 2 години в детско-юношески ансамбъл в Смолян. Само това, иначе всичко си е от родителите и от групата и така. Нямам специален музикален педагог. Чувствате добре в атмосферата на Еврофолк Черно море. Всъщност, вие кажете как сте? Чувстваме се добре, заедно с ангажимента, който изпълняваме, че има и почивка на морето. От това по-хубаво. Здраве му кажете. Кога за първи път участвахте в фестивал от музикални празници Еврофолк и къде? Преди 15 години в Велико Търново. Лани на ланското издание също участвахме. Също бяхме много доволни от организацията и мисля, че се представихме и добре. Точно така. Тази година с какъв репертуар се представихте тук? Репертуарът е предимно от песни от нашия регион, Разложкия. Създадохте този състав? Скоро правихме 30 годишни състава и участваме предимно по такива фестивали. Имаме участие и в чужбина.
Защо състава се казва Русалий? И имаме местност на селото, която се казва Русалий, а в миналото русалиите са били млади мъже, които са изпълнявали песни по времето на панаири, църковни празници. Хората им са давали кой каквото има, а те в същото време го раздават на черквата и на победните хора. Доволни ли сте от отличието, което получихте? Много сме благодарни на журито и на организаторите. Това е отличие, с което ще се гордеем и което ще бъде изключително в полза на бъдещето за групата.
да има приемственост, да може да приемаме млади хора и на тях да им бъде интересно. Колко пъти групата е участвала в музикални празници Еврофолк в различните градове, в които се провеждат те? Над 5 пъти, за които имаме и златен орфей, имаме златни медали, много отличия, грамоти. Какъв фолклор изпълнихте на тази сцена, тази вечер? Нашия фолклор е изключително автентичен от Върбинския край. Ние изпълняваме изключително и само наши местни песни, които ние си харесваме и надявам се и всички други. Имате ли събрани такива песни? Как ги архивирате? Как ги записвате? И имаме голяма колекция. Те се знаят от повечето хора. И имаме и записи, но все още нямаме албум. Надяваме се скоро да направим, за да може да ги предаваме и на младите поколения. Досията прави впечатление. Това е първото, което грабва, когато се появите на фестивала. Каква е тя? От кога датира? Носиите, предполагам, че са от прабаби. Това е всичко ръчна изработка, от естествени материи. Всичко това е изключително старо, но ние усъмняваме да го запазим, да бъде достойно за сцена и надяваме се да се харесва наистина на хората. За кого е характерно това забраждане? За по-младите или за по-възрастните? Предполагам, че е било за по-възрастните, защото това се е използвало в повечето случаи само за официални случаи, защото е малко неудобно за ежедневието, но пък за официални случаи те са се опитвали да правят възможно най-атрактивни накити и всичко да бъде блестящо. Ето, че настъпи моментът, в който ще стане известен и абсолютният победител на тази годишното 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе 2019. Голямата награда Златен орфей за 2019 година гран-при получават Кукерски клуб Мирково. Голямата награда. Голямата награда се връчва от президента на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Калоян Николов. Аплодисменти! Добър вечер, дами и господа. От мое име и от името на целия Кукерски клуб. Благодарим първо на уважаемото журе, че оценило нашия труд и нашите възможности. Още един път ви благодаря да се насладим на нашата игра.
može. Čuvam godini, vaj, kak je to tiši. Здравейте и добра среща отново в град Китен. На тази сцена ви върви. Поздравявам ви за най-високото отличие, което получихте на фестивала. Как се чувствате, държейки този златен орфей? Първо благодаря на организаторите, след това благодаря на целия кукърски състав, че показахме това, което го най-можем, да се забавляваме и да играем нашата игра от все сърце. Колко човека е състава? Колко бяха на тази сцена сега? Състава ни е 53, тук бяхме 43. От колко до колко годишни? Най-малкият е 6 годишен, а най-възрастният е 65. Този ритуал се играе точно в нашето село. Играем го на заговявка, гоним зите духове и се очаква да дойде хубавото, да дойде плодородието, да дойде пролетта, да дойде всичко хубаво след изгонване на зите духове. Как точно се прави ритуала? Минавате ли от къща на къща? Значи, некога е било от къща на къща. Сега се стараем по някакъв начин да го върнем, но го играем с други групи на площада в Мирково, събираме се и се веселим от обед до безкрай после. Костюмите кой изработва и от какво? Значи костюмите ги изработваме само ние участниците. Стремим се да е само от коза и от яре, от пърчове, но всичко е скъпо, не можем. Звънците си ги купваме и така. Стремим се клубът да участва само с, каза се, менни звънци, бакирани, зависи кой край е на България. Освен кукерите, кои са другите обредни лица в този ритуал? Ами в този ритуал най-вече ето Камила, Мечка, които участват и те с нас по същия начин като кукерите. Търсили ли сте корените на този обичай и от кога съществува той? Съществува от много отдавна. От нашите прадядовци съществува, беше занемерен. Ние сега го пресъздаваме, за което сме много радостни и благодарим на всички, които помагат в нашото село. Уважаема публика, гости и участници, давам думата на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ще закрие официалното таз годишно издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе 2019. Уважаеми гости, уважаеми дами и господа, уважаема жури и скъпи участници,
Това наистина е един конкурс, но всъщност в този конкурс има победители, но няма победени. Защото ние всички пазим и съхраняваме най-ценното мъдростта, събирана хиляди години от нашите предци, и имаме тази основна и важна задача да я предадем на следващите поколения. И така, обявявам Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море 2019 официално за закрит. Очакваме ви отново. Бъдете живи и здрави! Благодарим много на господин Николов. Уважаеми дами и господа, скъпи гости и участници, след официалната церемония по награждаване и закриване на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, сега остава само да си пожелаем до нови срещи през 2020 година, отново тук през юни, когато ще се проведе 16-то издание на фестивала. А сега да завършим типично по-български с едно хубаво българско хоро, на което да поканим и чуждестранните ни гости. Ние сме щастливи. Нам дуже сподобався сам фестивал. На нас ни хареса самия фестивал, провеждане организация, на децата също. Децата са много доволни. Много сме благодарни, че ни поканихте. До нови срещи! Благодарим ви! Живи, здрави, до нови срещи! Пак ще дойдем, да! Фестивал е на много високо ниво, организацията също, така че ще гледаме пак да дойдеме. It's very nice, everything is very good and тръгваме си с много приятни спомени. Всичко е много хубаво. Имате си Черно море, всичко е прекрасно. Хората са много мили. Всичко е хубаво. Как и довиждане на хърватски. Довиждане. Вечерно време, леко нощ. Ще ви очакваме отново в България, ще бъдете добре дошли. Благодаря. И вие заповядайте в Хърватска. Довиждане, до нови срещи. Надявам се да е скоро. Кога ще се видим? Благодарим. Надявам се на края на август да сме на световното. Щом имаме покана, ние ще присъстваме там. И ще се видим отново. Много ви благодарим и ние. Довиждане! Довиждане!